Комплекс Шатра Инфинити. Вашият релакс в забързаното време. Вашата реализирана мечта – оазис в парка на град Сандански. Автентичен облик и самобитност. Спокойствие, тишина и безвремие превръща престоя в истинска наслада. Незабравима разходка в парковите алеи на колоритния парк. Ресторантът на Шатра Инфинити е пленяващ със своя простор и уют, с автентична българска и македонска кухня, разнообразни коктейли и изискани питиета. В топлите летни вечери ще се насладите на романтични мигове и уединение в приятната обстановка на лятната градина на ресторанта. Вечеря в прегръдката на неповторимата флора от парка. Барбекю на открито по арменски рецепти на майстора-готвач. Едно докосване до несбъднат сън, триумфът на вашите мечти. Ресторантът Шатра е вашият правилен избор за вашето тържество, рождени дни, кръщенета, сватби и организирани мероприятия от всякакво естество. Ресторантът разполага с 280 до 320 места. За вас, скъпи младоженци, Шатра Инфинити предлагат изключителни условия за вашата сватба или брачна церемония. Екипът ни ще се погрижи за всеки детайл, от първоначалното запитване до незабравимия сватбен ден. За резервация и повече информация, моля свържете се с нас на телефон 0898-651-902 и 0898-222-808. Комплекс Шатра Инфинити разполага с хотелска част и джакузи. Хотелската част е със 7 просторни двойни стаи с възможност за допълнително легло и 2 апартамента с възможност за настаняване по 4 човека. Комфортни и уютни, оборудвани с мека мебел, мини-бар, кабелна телевизия, Wi-Fi, рум-сервиз, климатизация и вана. Комплекс Шатра Инфинити е вашият правилен избор за вашето незабравимо тържество и почивка в прегръдката на парка в град Сандански. Очакваме ви!